Хей, здравейте приятели! Както знаете, общоприето е, че умствените способности на човек са ограничени до използване само на 10% от мозъка. Но така ли е всъщност? Какво ако мозъкът работи на пределите на своите възможности, задействайки целият си потенциал на 100%? Преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че видеоклипа е изцяло с информативна цел и ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го харесате, коментирате и споделите в социалните мрежи. Бих ви бил благодарен. А сега ви желая приятно гледане, приятели! В много фантастични произведения се повдига темата за повишаване на ефективността на работата на мозъка. Темата придобива все по-голяма популярност поради мнението, според което човек в ежедневието си използва само 1/10 от този орган. Това е резултат от масова заблуда, което съществува от десетилетия и беше опровергана преди няколко години. Въпреки това, вярата в това, че човек използва само 10% от мозъка си, все още е популярна сред голям брой хора. Откъде е дошъл този мит и как е бил опроверган накрая и колко процента от мозъка си всъщност използва един човек? Нека да започнем разследването. Има няколко теории относно появата на този мит, но най-популярен е цитатът взет от предговора на книгата на известен психолог Дейл Карнеги. През 1936 година. Цитатът му гласи: хората използват само 10% от своите умствени способности. Сем Ван, невролог от Пристонския университет, твърди, че цифрата 10 не е била избрана случайно. Такава уговорка е била нужна, за да мотивира читателите за самосъвършенстване, което щяло да им позволи да разгърнат пълният си потенциал на мозъка. Но както сами се досещате, твърдението се е приело буквално. Според друга теория, митът се е проявил при раждането на неврологията по време на първите изследвания на органа. Пионерите на науката са били изненадани от броя на частите на мозъчната кора и са открили, че увреждането на отделните части не причинява проблеми на тялото. От това е възникнала хипотеза, че по-голяма част от този орган не прави нищо. Изследователите признават, че фактът, който сам по себе си е неправилен, е бил изкривен от пресата и в тази форма е изтекал в обществото, превръщайки се в градска легенда. Експертите също смятат, че произходът на мита може да бъде повлиян от изследването на ускореното развитие на Уиндъркинд. Прекрасен пример за това е детето чудо Уилям Озирис. Американският психолог Уилям Джеймс, който е провеждал научни работи през 1890 година, е заявил, че хората не използват пълният си умствен потенциал. Тук, както и в ситуацията с Карнеги, това е означавало подтикване на хората да разгънат целият си потенциал, а не към техните ограничения. Обаче, идеята за първоначалните ограничения на умствените способности на човек се е оказала доста правдоподобна, за да може целият свят да повярва в нея. Дори сега мозъкът е далеч от изучаването на всички характеристики на функционирането, но както всяка хипотеза, такова предположение е трябвало да бъде проучено и проверено и учените не можеха да останат на страна. Професорът по психология от Канада Бари Бирщейн в книгата си "Митове за мозъка" формулира опровержение на мита за 10%. Според него мозъкът консумира около 20% от енергията на цялото тяло, който представлява само 2% от неговата маса. Съответно, ако беше замесена само малка част от органа, това нямаше да изисква толкова голям ресурс. Психологът също така се позовава на изследването на мозъчната дейност по време на сън. Дори в състояние на сън, в него непрекъснато протичат химически процеси. Разделянето на органите по секции или отдели става според функциите, които изпълняват. Дългосрочни проучвания показват пълната липса на части, които по никакъв начин не са били задействани. Съответно, въпреки всички предразсъдъци, мозъкът функционира на 100%. Тази идея се поддържа от Барбара Сакхян, психолог по невропсихология в Кембридж. Според нея всички части на мозъка са еднакво активни и се използват постоянно, но не винаги на пълна мощност. Частите на мозъка са отговорни за много функции на тялото, които нямат нищо общо с умствените способности, но влияят пряко на човешката физиология. Освен това, ученици признават, че ако една от частите на органа се повреди в резултат на заболяване или нарушение,
Тогава активността няма да се измени. Причинените щети ще бъдат компенсирани за сметка на разширяване на специализацията на други лобове на мозъка, които ще поемат функциите, изпълнявани преди от мъртвата зона. Това се потвърждава от факта, че невроните, които не са заети и не участват в работата на органа, умират достатъчно бързо. Оказва се, че ако 90% от мозъка наистина е мъртво тегло, то при отварянето на черепа на всеки възрастен човек бихме забелязали много мъртви зони. Освен това, еволюционните процеси са склонни да се избавят от тела на неизползвани органи. Следвайки подобна логика на използваемия обем на мозъка, след няколко поколения човечеството просто би изчезнало, оставяйки само малка част след себе си. Но както можем да забележим сега, това не се е случило. По ирония на съдбата, неправилното тълкуване на твърдението на първите ранни невролози и психолози за потенциала на неограничеността на човешките възможности поради мита за техните граници. Но дори като се вземе предвид фактът, че мозъкът използва 100%, според учените все още се струва да се развиват умствените способности. И сега ще ви кажа как да го направите. Множество изследвания на нервната система са формирали правила, които могат максимално ефективно да използва мозъка ни. На първо място трябва да спите достатъчно, здрав, пълноценен сън. Продуктите на химическата активност се отстраняват от мозъка, който води до липса на сън по време на будност. Това може да доведе до образуване на вредни протеини, които провокират болестта на Алцхаймер и други заболявания. За пълноценното функциониране на мозъка учените съветват също да се занимавате с спорт, тъй като при физическо натоварване този орган се развива много по-добре. Също така е необходимо да се тренира мисленето и да се премахнат негативните мисли. Проучване на Националният институт по здравеопазване установи, че положителните мисли имат успокояващ ефект върху мозъка, докато отрицателните мисли провокират тревожност и апатия. Съвременното информационно пространство налага на човек редовно да разпръсква собственото си внимание, за да използва ефективно мозъка си. Хората трябва да подобрят своята концентрация, развивайки способността да правят едно нещо за дълъг период от време, без да проверяват социалните мрежи, да четат негативни новини. Всичко това би имало положителен ефект върху производителността. Обучението на осъзнатост значително ще разшири количеството консумирана информация, като същевременно подчертава само основни детайли. Спазването на тези правила няма да изисква много усилия. Поради тази причина можете да отидете и по-далеч и да използвате научни методи, които ще увеличат функционалността на мозъка. Ето защо мисленето, подобно на тялото, паметта и вниманието, се нуждаят от постоянно усъвършенстване. Ефективен мозък, надеждна памет, способността за внимание и концентрация ви позволяват да отделите ценна информация от ненужните неща. Пространствената памет е изключително силен механизъм на мозъчната дейност. Човек може да запомни местонахождението на много любими кафенета в един град, без дори да запомни техните адреси. Същото е и с местоположението на предметите от бита, когато човек не мисли къде да търси най-различни неща. Науката твърди, че тази функция на мозъка може да се използва за запомняне на дълги списъци. Доста е трудно да се запомни голям списък с информация и това ще помогне за моделирането на пространството. Тази техника също използва въображението, тъй като всички обекти от списъка трябва да бъдат представени под формата на асоциативен ред. В началото ще изглежда като загуба на време, но да се научите да използвате пространственото мислене, вие ще можете да запомняте по-голямо количество информация без никакви затруднения. В нашата епоха, епохата на смартфоните, мигновеното изпращане на съобщения, облачни услуги, ръкописът се използва рядко и е напълно напразно, защото записването на всякакъв вид информация с химикална хартия предизвиква силен скок в дейността на нервната система. Движението на ръцете по време на писане включва и двигателната памет, която работи не по-малко ефективно от пространственото мислене. Понякога е трудно за обикновения човек да се справи с емоциите. Тази характеристика е свързана с нисък индикатор за самоконтрол. Невъзможност да се изключи прекомерната емоционалност може да навреди на ежедневието, но човешкият мозък знае как да противодейства на това. По време на изследването на темперамента, прекалено избухливите и нервните хора са били помолени да използват недоминираща ръка, когато изпълняват дребни домакински процеси, например отваряне на врата, наливане на кафе и други неща. С други думи, твърде емоционалните десничари е трябвало да използват лявата си ръка. Както показват резултатите от проучването, правейки обикновени неща по нетипичен за тях начин, хората са се научили да се контролират по-добре. Смяната на доминираща ръка включва напълно различни мозъчни процеси, отколкото при изпълнение на задачи в обичайният формат.
Въпреки десетилетия развитие на неврологията и психологията, човечеството все още не е осъзнало всички възможности на мозъка. Но сега, когато няма съмнение, че този орган работи на 100%, границата на способностите на човек няма ограничения. Мозъкът може и трябва да се развива, да научава нещо ново, да придобива нови умения и това ще има положителен ефект върху всички аспекти на ежедневието, каквото и да правите. А вие какво мислите, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Аз бях Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и разбира се, приятели, най-важното – абониране с камбанка. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз качам нови видеоклипове. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!